Отворих нова страница, от нея ще четеш. Ти си заклетна рапа фена, може би и го редиш. Може би. Извини ме за гласът, това не е хардкор, просто съм истинска жена. Този път бе по-различно от друг път. Аз не летя на високо, само следва моят път. Ние с теб си приличаме, но аз съм жена. Жените също са силни в своята висота. Аз извадих моят кос, отговорих на нов въпрос. Въпросът бе: има ли място за жени в хип-хопа? И както започнах, така ще завърша. Може би ще съм на високо, може би с това ще свърша. Може би ще опитам поне още един път. Може би други ще вървят потъпканият от мен път. Но защо не? Защо не можеше и ние? Факт е, че вече може и ти го чуваш и ние. За пръв път нещо истинско, нещо само за теб. Лесно ти е да критикуваш, но дай и ти нещо за мен. Направи го докато можеш, или искаш, но не можеш. Направи го докато искаш, за да не страдаш и мразиш. Наричах 9-6 мечта, вървяща към реалността жена. Първата жена да дрил ще остане в паметта.